делото на свети преподобни Симеон Стълбник се тачи на 1 септември. Деня на църковното новолетие народът ни нарича по името на светеца – Симеонов ден. Рожденната година на преподобни Симеон Стълбник е 357 година. Той се родил в Мала Азия в дома на благочестиви християни. Едва 18 годишен Симеон постъпил в манастир. Прекарвал времето си в пост и постоянна молитва. Житието му разказва, че един ден Симеон оставил своята манастирска килия, изкачил се високо в планината и в осъмотение се отдал на молитви. Това не останало незабелязано от хората и слухът за неговия постнически и молитвен подвиг бързо се разнесъл из цялата околност. Започнали да се стичат поклонници, но кротък, благ и смирен, Симеон се плашил от човешките похвали. Тогава решил да си изгради стълб кула и там, на върха и да живее, да посетителите да не го смущават, да не слуша похвалите им, да остане завинаги в смирението си. Събрал камъни и от тях изградил стълб и върху него тясна килия. Свети Симеон прекарал на стълпа няколко десетки години. Thank you.
отсещ горното и съединил се с него, си превърнал стълба в огнена колесница. И така си станал събеседник на ангелите преподобни, с тях молейки непрестанно Христа Бога за всички нас. Свети Симеон почина облажено пред 460 година на 103 годишна възраст. На 1 септември църквата празнува паметта и на преподобна Марта, майка на свети Симеон. Разрешава се елей и вино. Добра среща, приятели! В народния празничен календар съществуват и летен, и зимен Симеонов ден. Летният се отбелязва на 1 септември, а зимният на 3 февруари. Любопитното е, че обредността и на двата празника е много сходна. Причината е, че в основата им лежи представата за преход. Зимният Симеонов ден обозначава прехода от зима към пролет, а летният от лято към есен. Така те стават ориентири в земеделската дейност, сигнализиращи пролетна и есенни оран и сеитба. Бъдете зрители на Да сме живи, да сме здрави и в следващите минути, защото Да сме живи, да сме здрави ще продължи с народните традиции, свързани с първия ден от деветия месец на годината – 1 септември. Първи септември е един от най-важните дни и в църковния, и в народния ни календар. От отколешни времена първия ден на септември се възприема като начало на новата земеделска година. Както вече стана дума, от този ден започва есенната оран и сеитбата на различните земеделски култури. За да е по-леко на земеделските стопани, бързам да ги поздравя с един от любимите ми народни танци.
точно преди това танцово изпълнение подчертах, че на Симеонов ден започва есенната оран. Но нейното начало не може да се постави току така, без специални приготовления. Народът ни изпълнява цяла серия ритуали именно по този повод. Например, в навечерието на празника жените носят семето за посев в храма, за да бъде осветено. В ранното утро на Симеонов ден замесват обредни пити, парчета от които слагат в яслите на прегнатия добитък. На рогата на животните нанизват кравайчета и се връзват червени вълнени конци. Естествено, като на много празници и на този се прави курбан. Жертвените птици са петле или кокошка. Курбанът, заедно с питата, орачите носят на нивата. Зелена равна мора. Характерно за българския фолклор е наличието на много забрани. Обикновено те са свързани с определени празници. Направи изключение и Симеонов ден. В деня на Свети Симеон трябва да имате предвид следните забрани. Нищо не се дава на заем и нищо не се изнася от къщата, защото така ще се изнесе плодородието. Не се кладе огън, докато не се върна урачът от нивата. Вярва се, че така ще се предпазят посевите от пожари. Жените не перат и не простират, за да не са празни класовете. Забранена е и всякаква домашна работа, свързана с вълна, за да не нападат вълци стадата. Но, освен забрани, има и поверия. Ето някои от тях. Първия ден на септември се гледа кой ще дойде пръв в къщата. Ако гостът е добър и богат, ще има благополучие през цялата година. Друго вярване ангажира вниманието на орачите. В този ден те трябва да следят кого ще срещнат най-напред по пътя си. Ако видят бременна невеста или жена с пълни ръце, вярва се, че годината ще е добра. Yeah.
казаното до тук да сме живи, да сме здрави, може би останахте с впечатление, че Симеонов ден е свързан предимно с ритуали, забрани и поверие за работа. Бързам да изгладя нещата и да подчертая дебело, че денят е отреден и за веселби. В много български села на Симеонов ден се правят зборове. Да ви е весело днес, приятели! Това, което предстои сега, е да преминем пълния регламент на рубриката Народна загадка. Започваме с припомнене на старата загадка от предходния месец август. Какви са участниците в следния диалог? У вас е пораснала соколица. Та сме дошли да я хванем за нашия сокол. Ние не я крием. Тя, като е взела да хвърчи на широко, вече не е наша. По регламент, след като срокът за отговори изтече, ние даваме верният отговор. Диалогът е между световниците и родителите на момичето. На времето, когато младите са се харесали, родителите на момчето изпращали световници. При влизане в дома на девойката, те разравели огъня в огнището. Чрез иносказателен диалог се разкривала целта на посещението. У вас е пораснала соколица. Та сме дошли да хванем за нашия сокол. Родителите на момичето отговаряли. Ние не я крием. Тя, като е взела да хвърчи на широко, вече не е наша. При отказ обаче, родителите на момата казвали, че е още малка или че не е приготвила още чииза си. Вече ви съобщихме верният отговор на загадката от август. Сега следва да отделя време и за изтегляне на името на зрителя, който ще получи музикална награда от Да сме живи, да сме здрави. От всички отговорили вярно на нашия въпрос, жребият определя DVD-диск с народни песни и танци да бъде за Ирина Михайлова от град Изпарих. Честито на Ирина Михайлова! Това е. Сега преминаваме, приятели, към новата загадка за септември. В българските традиции съществува празник, наричан оброк. Каква е същността на този празник? Отговорите ви очакваме през целия септември на адрес град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27, за да сме живи, да сме здрави, както и на телефон 062 62 34 64 или на имейла на предаването djdz@abv.bg. Срок за отговор имате до края на септември. Повод да почерпят на 1 септември имат всички с имената Симеон. В превод тяхното име означава Бог слуша. Пожелаваме на имениците здраве и хубав живот. Финалната песен за днес е нашият музикален поздрав към симеоновците. А вие, приятели, следващото издание на Да сме живи, да сме здрави очаквайте на 6 септември, денят на съединението на България.